Загубената играчка. Беше топъл неделен ден, а Алексия и Макси се забавляваха в парка. Алексия носеше своята любима кукла Лили, кукла, която винаги беше с нея. Днес Лили ще отиде на мисия до Луната. След часове игри, гонене и смях дойде време да се прибират. Хайде, Макси! Алексия и Макси се запътиха към вкъщи, но... О, не! Лили я няма! Извика Алексия, оглеждайки се панически. Те хукнаха обратно към парзалката. Там обаче нямаше нищо. Нито следа от Лили. Сигурно някой я е взел по погрешка. Или... Започна Алексия, но очите й се напълниха с сълзи. Макси я бутна с муцунка и излая тихо. Заедно тръгнаха из парка и питаха други деца дали са виждали куклата. Никой не я беше виждал. Вместо да се ядосва, Алексия реши да направи нещо добро. Направи табелка с надпис "Изгубена кукла Лили. Моля, върнете я", и я закачи до пейката. На следващия ден, когато минаха покрай парзалката, Лили беше там. Някой я беше върнал. Някой я е върнал! Ура! До нея имаше бележка. Намерих тази кукла. Надявам се да зарадва отново своята малка приятелка. Алексия прегърна Лили и се усмихна. Алексия научи, че когато запазиш спокойствие и действаш разумно, нещата се нареждат.